чуете Патанджали, Самскари. думата самскари веднага трябва да ви дойде в ума, което означава, че да, и пречките по същия начин идват, в зависимост от тези самскари, които в момента са активни. Такава пречка ще дойде. Да. Първата пречка по пътя на йога е болестта. Нарушеното равновесие в тялото. То може да е всяка. Нарушеното равновесие в тялото показва, че има нещо, което не е в баланс. Нали така? Това означава нарушено. Там, където е излезнало от баланс, това място определено започва да заболява и човек спрямо самскарите или начина на възпитание или всичко, което е обусловено на неговата личност, започва да изживява тези болесни състояния. Каквито и да са те. Няма никакво значение какво в момента ви се случва. То може да е пречка по пътя. Тоест, то може... Защо е пречка? Защото ви отклонява от пътя.